До манастира почти няма път, няма и електричество. Това не пречи отрано край Свети Спас да е шумно. Сред почитателите на светото място е и 9-годишната Елисавета, която е тук в народна носия. Харесва ми, защото подреден, чист. Често ли идваш тук? В принцип, да. Хора от София, от Горни и Долни Лозен са се събрали тук, за да чуят проповедта на отец Иван в храмовия празник. И се възнася на небето на светъл облак и два ангели стоят отстрани на облака, които ангели се обръщат към стоещите там апостоли и казват: мъже галилейци, какво гледате? И се чуете: същия този, който сега се възнася, пак ще дойде със слава да съди всяка твар. Философската и религиозната нотка са преплетени с народните обичаи. Това най-ясно се вижда в двора на манастира, който датира вероятно от 11 век. В народната традиция Спасов ден е както ден на шофьорите, така и ден на хлебарите. Може би защото е работен ден. Събралото се множество не е толкова голямо. От курбана обаче никой няма право да отказва. Но това няма никакво значение за Елисавета и нейните приятели, защото днес е